Пак съм с нея. Ходихме на магазина. Да. Купихме на майка ми кафе Нова Бразилия. Ето, да ви покажа. На джезве. Вие сигурно знаете какво е, обаче Да. сигурно си купувате от по-хубавите. Аз не харесвам кафе. Твоята четка ми харесва горе-долу. Не, аз не обичам кафе. Да. Аз пия какао. Както вчера Чай. сигурно сте гледали клипа. На IDBG са качили нов клип. Да ви честито бебенцето IDBG. Ама знаеш ли, че и те са го качили, когато и аз съм го качила видеото? И те са правили, когато ние сме правили. И така. Аз сутринта съм снимала един клип само. Обаче този на нищо не прилича, затова го изтеглих. С нощи снимах един клип и обещах на хората, че ще им снимам повече за вечерта ми. Обаче имахме гости и не можах да снимам. Тя ги познава. Ти ги познаваш. За това директ ти говори, че има смисъл да падне. Разкажи повече на приятелите, какво стана? Какво? Дето се беси за онова. Моля? Беси се за... Да, получих днес нови слушалки за рождения си ден. Както ви обясних вчера на моя клип, направих клип, съм на 17 години. Но истината е, че ако кажем годините, истинските си години, няма да можем да правим хубава и трябва да го изтрием. Аз за това казвам. Полуистинските си години. Че съм на 20 нещо. Да. По-скоро е на 19, не е на 18. На 17. Така че аз пък съм по-ниска от братовчетка. Тя е на 19, аз съм на 17. Каква е разлика? Вчера ви казахме, Фалшивите си години, ама аз много си мечтая за моите години. Ние сме фени, най-големите фенове. Аз съм фен на Гери. Ти на кой? Аз съм фен на Гери, на Дени, на IDBG. Аз съм на IDBG. Йохо! Денислав Димчев. И на кой друг? Както виждате, ние си прибираме вече. И на... Там горе-долу Гери. Нагоре-долу на Гери. Да, и на Чарли и Тане. Да. Не знам за кой ми говори, така че аз ще го приема. Йоо! Ох, ще падна таблета. Ох, човек! Ото е 31 декември. Коледа! Много Коледа ме година. гони! Много ли са Коледа? И след утре, други ден, т.е. ще ходим да се влакаме. Знаете, онова дето лупа беше. И лупа. Ти обясни на хората какво става. Тогава ходиш в къщите на хората. На българите са. Да. Май в София такова не е. Сува правим. Сува. В София най-много са прави. Аз тук по тревата върви, защото изтърва таблет поне на тревата. Защото му боли ръката. Ото е нова година. 21 година. 21 ли? Те сигурно заради това IDBG казаха, че е последният клип за 2020 година. Да, и на мен ми е последен за 2200. Утре е последно 20 година. И после вече ще снимаме 2020. Утре хора до 12 часа е... Кажи коя година? 2020? Първа. Нова Аз не я харесвам, защото така ставам на 20. Хората ще да кажа на 50. Да, и се обърках. Много мечтая да стана на 50 години. Не бързай. Най-вече на 40. Не бързай. Как бързо бе?
искам да стана Какво по-добре. си искаш да Но тези години 40 и такива работи не ми ги харесват. Повече харесвам да стана да празда, колкото Християна от IDBG.